Ето ги и тях. Великите есенни чушки. Всякакви размери, цветове, темперамент като лютивост, дебелина, дебелина на ципата, вкусни, сладки, по-кисели, по-сурови, зелени, червени, оранжеви, каквито се сетите, сиври и чурбаджийки, люти пиперки от нови сортове, които достигат до България. Ние с вас обаче в днешното предаване ще станем свидетели на едно много различно употреба на чушките. Аз ще взема буквалния смисъл на думата един джумбуш и ще го направя на един велик аламинут. Аламинут, който спокойно може да се нареди до шедьоври като гюлъдже, по-шопски и така нататък, идващи от традицията, разбира се, на Балкан турист. Въобще тук на Балканите обичаме този тип бързи неща, метнати на фурна. Особено човек, ако се разходи по улиците на Стамбул, ще види хиляди такива концепции. Днес ви предлагам не някоя стамбулска версия, а една българска версия с български чушки, с българско сирене, с български чета, с българско масълце. Първата ми работа е да взема един малък сач, който обаче си признавам, че съм си купил от Стамбул. Ето, че не може да се мине без Цариград. Какво ще направя в него? Нещо много просто. Ще взема един домат, който така или иначе ми беше изостанал. Вече много пъти ви казвам, че особено през тази зима ще се опитваме с Роската да бъдем абсолютно актуални, да бъдем, как да кажа, мобилизирани в посока да готвим бързо и лесно и да е вкусно, за да не хабим, разбира се, излишна енергия, но и да могат всички продукти веднага да влизат в действие. Всички тези аламинути, наречени гюведжета, малки сачове на фурна и така нататък, са великолепен пример именно заради това. Защо? Защото са обери хладилник. Имате някой нарязан домат. Ето аз имам едно парченце, останало масло. Готвили сме, оставяли сме го, то леко се отпускало. Точно сега е мигът, в който аз ще го употребя. И ще го употребявам на няколко етапа, защото става по-вкусно с масло. Няма какво да си кривим душата. Слагам няколко стружки с маслото, доливам малко зехтин. Нали се сещате каква приятна комбинация вкусова става от тази на маслината, обогатена с богатството, охолството на непцето, което създава масълцето. И от тук нататък леко сулчица и леко захарчица. Защо? Защото този домат, който може и да е от няколко дена, не е нужно да е пресен, ние ще го запечем. Всъщност, тази основа на сача, направена от вкусен домат, ще е много важна. Обикновено доматът се слага отгоре на всички тези вкусоти, поднесени в глини съдове. Ние обаче, както се казва на английски, upside down, което ще рече всичко нагоре с главата и с краката, ще постъпим по съвсем друг начин. Ето и малко скръцвания с черното пиперче. Ако искате, може да сложите, ай така за вкус, и лек микс средиземноморски с различни подправки. Важното е това, което сме направили тук, да е много вкусно като основа и да е добре сготвено. Значи, загрявате фурната на 200, може и на 250 градуса и сачът заминава вътре. Качка номер 2. Какво правим с чушчиците? И какви да са те? Най-различни е правилният отговор. Ето, ще взема червена капия, ще взема една сиврия, даже има и рима, ще взема една чорбаджийка, ще взема една такава зелена, ще взема една люта халапениос, много са модерни в момента, мога да взема и една камба за сладост. Въобще каквито чушки имате, само гледам ето тези грамаданските, които са много добри, стават за печене, но имат специална технология на печенето, само с горелска с газ няма да стане. Моля ви, не пълнете тези чушки, реже ги тези чушки на малки парченца. Не е нужно да са с еднаква форма. Ние днес готвим един селски тип сач, а там, както знаете, е моята стихия, наречена джаста праста. Нещо да кажете за цветовете? Се казваше едно време по-скоро, истинска мозайка. Да обогатиме тази мозайка, тя че темпераментна, защото вътре според мен нарязах една огън чушчица. Ще сложа няколко стръка, намерих тук вътре в хладилника пресевок, останал от нашите готвения с Роската. Слагам го. Няколко скелетки, слагам ги. Нарязан
лук червен, който съм ползвал за нещо. Слагам го. Половин глава. Нормален бял лук. Слагам го. О! Магдановче. Леко е позавяхнало. Въобще да не ви пука, особено ако хванете ей така дръжчиците и в буквалния смисъл на думата, най-крайната част ги хвърляме, но другите директно ги слагам вътре. И тогава всичко ще замине в тиганчето. Ай, запомнихте. Режете джаста праста. И за да не преумазняваме всяко едно ястие, моят голям трик е хем хабим по-малко зехтин, хем става по-вкусно, да полеете се зехтин, без да сте слагали сол, защото солта ще накара всички тези зеленчуци да си хвърлят водата, да сложите вътре малко захар, за да се карамелизират по-добре, и цялата тази пастрота, без да я мачкате, просто в буквалния смисъл на думата да я увъргаляте и в зехтинче, и в захар. И тогава, за да останат хем свежи, хем да се леко пръжнати, защото да, те ще ходят след малко в фурната, но когато са пръжнати преди това, тези есенни прелести стават къде-къде по-вкусни и най-важното, намаляват леко обема си, което ще позволи в нашия сач да съберем повече. А сега... И въобще не се замисляйте и веднага сложете няколко бучки от маслото и тук при пържещите се чушки. Може да е зеленчук, но маслото му придава чудотворен вкус. Погледнете ги само. Да, те леко хрупкат, но вече са обединили ароматите се и са леко карамелизирани. Точно това ни трябва преди да ги метнем във фурната. Доматчетата с лек загар след малко ще излезат. Време е да направим това, което ще седи между доматите и между чушките. Нали разбрахте? Отдолу са доматите, отгоре ще са чушките, а тук ще направим една млечна нишка. Много вкусна и много лека. Ако сложите само сирене, бъдете сигурни, че ще накъртва особено, ако е нашето саламурено българско сирене без да е изкиснато. Ако правите такива плънки и запълнени чушки с сирене и за всякакви дюведжета, много ви моля, изкисвайте сиренето предварително, защото тази негова саламура му придава една излишна тежест. Соленост, която няма как иначе да бъде превъзмогната. Другия начин, леко да намалим тази соленост, е просто към сиренето, както видяхте, да добавим нещо друго. Крема сирене или най-ефтиният вариант е извара. И за да стане по-пухкава тази смес, ама разбира се, едно яйчице. И цялото това нещо с виличка се намачква. Ако искате, турнете и мъненко зехтинец тук. А сега мачкане. Искам да видите ето това съвършенство. Погледнете, погледнете. Доматите пуснали са малко сошче, но и то се е изпарило. Те са сготвени и същевременно не са домати от консерва, а са онези пресни домати, които може би щяхме да изхвърлим. И тук отгоре просто нареждаме един слой от тази плънка. Ох, ох, ох! Вие може да сервирате това ястие и така, но си представете, когато отгоре има един абсолютно като българска шевица пласт от запържените чушлайта с чесънчето и лукчето. Мама мия! Да, когато е постно и когато е вкусно, си заслужава. Всеки може да каже, може и вътре да пъхне някоя парченце луканчица, както се прави в някой от гюведжетата. Може, разбира се, но съгласете се, направо не е нужно да прекаляваме и с месо. Виж, ако човек направи ето тук едно кратерче, може да хване едно яйчице и по принципа на гюведжетата, да, имаме едно яйчице, което сплотява вътре плънката, и върху това яйчице поръси малко червено пиперче.
че като го метне това агиоведже, този сач, за още 10-15 минутки във фурната. Мама мия! А в това време, моя приятел Роската ще хване едни огнен люти чушлета и ще ги направи на едно мезе. Мама мия! Или, както казваме ние, ех да има някой да сипе и една люта ракия. Ами здравейте от мен, скъпи приятели. Днес аз ще направя нещо, бих казал, по-нетрадиционно, но и нещо, което напоследък се среща в добрите магазини за антипасти. Това ще бъдат пълнени люти чушки, халапеньо. Ето така изглеждат. Последните 2-3 години ги има на повечето места, в добрите супермаркети и плоти зеленчуци, така че не е нещо, което много трудно се намира. Пикантни чушки, понякога са и доста люти, но по начина, по който ще ги направя аз, вкусът ще бъде балансиран. Както казах, в студените витрини на някои добри магазини се продават като готови за консумация. Било то пълнени с сирена, мариновани, с зехтин и какви ли не комбинации. В интернет има една рецепта, която съм гледал. Нещо подобно е, пълнени с сирена, но след това са панирани и изпържени. Аз ще ги напълня с смес от млечни продукти и след това ще ги запека във фурната, но все пак да не ви издавам цялата рецепта в началото. Това, което правя първо, е да разделя чушките на две по дължина и внимателно с една лъжичка махам семките и колкото е възможно от жилките, за да може тази чушка хем да бъде напълнена, хем голяма част от лютивината ѝ да бъде премахната и да остане една пикантност, която можем съвсем спокойно да понесем. Виждате, разрязани, изчистени. Хубаво е да не ги режете напълно, за да може лесно в последствие да ги напълните и изготвите. Разбира се, че можете да направите тази рецепта и с българските люти чушки, сорт шипка, но трябва да си изберете по-големи, по-тумбести такива, които да можете да напълните. Другото нещо е, че когато понякога ги разрежете, може да се счупи някоя, но нищо. След това ще има един спояващ елемент двете половинки на чушката, затова не е много фатално. Чушчиците са готови. От тук нататък фарш, плънка. Тук можете да експериментирате по всякакъв начин. С млечни продукти, с пресни подправки, дали ще сложите още люто, дали ще сложите някакъв колбас вътре, някаква шунка, някакъв ароматен тип колбас, чоризо, с повече пипери или по-малко. Експеримент до край. Аз реших плънката да е доста неутрална и ще направя микс между хубаво сирене, в случая моето е овче. Въпросът е да е с по-малко количество водно съдържание. Затова съм избрал и такова, но има и много хубави крави сирена. И като съотношение ще сложа 1:1 овче сирене, крема сирене, което е доста безсолно и извара, която е още по-безсолна и лека, обезмаслена. По този начин намаляваме калориите и можете да хапнете повече чушчици. Вместо да изядете 2, можете да изядете 4. Така, крема сиренето и изварата. Можете да сложите див лук.
ако намерите, но аз ще подходя по-практично и ще сложа зелената част на няколко стръка пресен лук. Ще придаде деликатен вкус за аромат. Буквално ето така. Една щипка, на върха на лъжичката слагам малко кимьон, смлян черен пипер и съвсем малко сол, защото сиренето няма да може да даде достатъчна соленост на останалите неутрални млечни продукти. Размачквам всичко и по-скоро за вкус ще сложа една струйка зехтин. Много малко, да придаде по-кремообразна структура на нашата плънка. Можете да сложите пушен пипер, сладък червен пипер, можете да сложите вътре сушен домат, маслинка също би се вързала добре, или едно от всичките тези неща, дори не е нужно да претрупаме с продукти тази плънка, защото няма да можете да различите вътре какво точно има. Ще стане манджа с грозде. Така. И нещо, което ще се върже с сиренцето, листенца пресен риган. Той е много свеж, много ароматен, затова ще сложа 3-4 стръкчета, само листенцата. Няма да прекалявам. Наситнявам ги. И готово. Може да замените ригана също и с пресен босилек. Готов съм. Сега идва момента на пълненето на чушките. Слагам достатъчно вътре, но да може и добре да се затворят, дори и съвсем малко да излиза отвън, не е проблем. Ще ви покажа защо след малко. Когато имаме лютивина, също така и сирене, подхожда и нещо, някакъв сладък момент на тези чушки. Затова единия вариант е да сложите вътре в плънката нещо сладичко, било то и чаяна лъжичка с мед също върши работа, или някакъв хубав конфитюр. Но аз след малко, когато ги сложа в фурната, ще направя едно бързо сосче, една бърза притурка за тези чушки, която ще придаде хем свежест, хем сладост, хем ще убие до някаква степен лютивината им. Пълнени чушки с сирене, но малко по-различни. И сега, тавичката малко по-късно, по този начин напълнени, те вече двете половинки заради сместа залепват добре, но за да има все пак един още по-неустоим вкус, аз ще направя следното. Взимам сурово пушен бекон, тънко нарязан, и завивам всяка една чушчица по този начин. От тук нататък можете да ги вкарате във фурната, можете и да ги панирате в брашно, яйце, някакви хлебни трохи и да ги изпържите. Което е още една допълнителна занимавка и ще станат още по-тежки като вкус. Затова, според мен, би се получило чудесно, само увивайки ги с този бекон, да ги вкарате на силна фурна за не повече от 15 минути и ще станат невероятни. И така, когато е по-мазен бекона, както моят, ще пусне при печене доста голямо количество мазнина.
и от него почти няма да остане нищо. За това, за да се получи една хрупкава коричка и този бекон да се запази в по-добра кондиция, съвсем леко, ето така, всяка чушчица я поръсвам и по-скоро леко овалвам с брашно и тогава вече ще съм готов да ги сложа във фурната. Хартия за печене. И са готови да влязат във фурната. Както ви казах, между 10 и 15 минути на 180 градуса, всъщност не, сложил съм фурната на 200, печете до златисто хрупкав бекон. Дори чушката трябва да остане леко хрупкава, ами не дълго печена. Слагам ги във фурната и правя бързото сосче. И както казах преди малко, лютивината си отива с нещо сладичко. Плюс това, сиренето също си отива с сладост. Затова взел съм една праскова, може и нектарина. Хубаво е да не е много мека, за да можете лесно да я нарежете на малки купченца. И целта е да направим едно бързо чътни, което на 99% от случаите има някакъв плод, има и нещо свежо. В случая плода е това свежо нещо. Можете да сложите и някаква прясна подправка, но тъй като вътре в плънката имам риган и пресен лук, тук няма да слагам нищо излишно, абсолютно достатъчно за количеството чушки, което съм напълнил. Домат аз лично ще сложа много по-малко, отколкото е прасковата, и то с махнати семки, за да не се разводни много. Когато няма семки, изглежда много по-естетически завършено. Домат и конкасе нарязвам по същия начин. Ето така. И нещо, с което ще обединим цялата тази комбинация от вкусове, това е малко изцеден лимон. Максимум една супена лъжица мед, за да подсилим сладостта. Разбира се, зехтин и щипка сол. Разбърквам добре, за да стане хомогенно сосче. И вътре слагам нарязаните домат и праскова. Разбърквам и съм готов. Сосчето буквално го направих за 2 минути. Пълненето на чушчиците ми отне малко време повече, но крайният резултат си заслужава. Изчаквам още 5-6 минутки. И ще слагаме масата. Обаче се съгласете. Като са чушки, да са чушки. Как ли не ги въртяхме, как ли не ги приготвихме, че ги завихме бекон, че ги метнахме на фурната, или пък това гиоведжие, с което да си оближеш пръстите. Още един цвят към този пъстър колорит и това е на българското розе. Защото има ли люта чушица на българина, веднага му се прибива и му става едно хубаво. Нека следваме наши традиции, защото те са ни научили да бъдем част от тази земя. А чушките, макар и дошли от Америка, са част от моето детство. Направете така, че и вашите деца да си спомнят миризмата на печена капия, напълнени чушки и на всички вкусоти, които могат да се направят. Чушките отгледали на българска земя и поляти с български хуйно. Чао!
Скъпи приятели, ако сте пропуснали някоя пикантност от нашето предаване, някоя интересна рецепта, можете да я намерите в интернет, сайта на БНТ и социалните мрежи.